Здравейте, мили хора! Аз съм Маки Богданова. Добре дошли в нашия канал Счетоводство за несчетоводители. Мястото, където правим счетоводство разбираемо за всички и повдигаме духа на българския бизнес и на българина като цяло, включително нашия, за да имаме по-хубава държава, по-хубаво място за живеене, да се гордеем с нея, не да си я плюем. Днес продължаваме с отговори на въпросите на нашите последователи, за което искам отново изключително много да им благодаря и да ви провокирам да задавате още въпроси. Привилегия, естествено, е на хората, които са наши последователи, да задават въпроси и ние да им отговаряме в крайна сметка безплатно, с възможност за питане на още въпроси. Основната и единствена цел на това цялото нещо, което правим от 2019 година, е българинът да става все по-самоуверен, да разбира повече от нещата, с които се занимава, в степента, в която е нужно да се занимава, не да става счетоводител в случая, да бъде отговорен към себе си, към своя бизнес и да си вдига самочувствието най-вече. Така че задавайте въпроси и ние ще продължаваме да отговаряме. В случая, в частност аз, може би в някакъв момент ще склоня и моите колежки да започнат да се включат в това дърдорене. За сега и сам войнат е войн. Така, имам въпрос на Славка. Червена каса може ли да имаш на края на годината? И може ли да сме на печалба едновременно? Така, значи, това са две различни направления. Касата, наличността или липсата на наличност в касата е въпрос на движение на пари. Това е просто паричен поток, както в банката, така в касата. Това е движение на пари. Това не определя дали фирмата ще е на печалба или на загуба. Печалбата или загубата на фирмата се определя от това какви документи са входирани във фирмата, какви фактури за приходи има, какви фактури за разходи има, какви заплати има, осигуровки, амортизации. Това определя печалбата на фирмата. А касата е движението на парите, които обуславят тези приходи и разходи през цялата година. Това са две абсолютно различни направления. Надявам се, че успях да го обясна разбираемо. Ако не сте го разбрали, моля ви, пишете ми и ще намеря друг начин да го обясня. Така че реално, когато една фирма има касна червена, първо, такова нещо не може да съществува физически. Както така с една данъчна сме имали този разговор преди доста години за възможността за червена каса. Червена каса значи на минус. Какво значи минус каса? Това значи все едно портфейла на фирмата ви, си го представете, вашия портфейл. Значи във вашия портфейл може да има или 0 лева и стотинки, или 5 стотинки, 5 лева, 5000 лева, 5 милиона лева и така нататък. Същото нещо е с вашата каса. Тя не може да има минус стойност, както вашия портфейл. Така че когато, не дай си Боже, се случи така, че касата ви е по-малко, отколкото е нулата, това значи, че има някакво разминаване, някакви документи не са дадени, нещо не е отчетено, пари са взети без да се регламентира, без колегата счетоводител да знае къде са отишли, платени са. Разбирате ли, това не се случва просто така. Червена каса не се случва просто така. И когато тя се случи, вие не може да завършите с нея. Имали сме такъв случай. Поемали сме фирма, с която е на минус, примерно 50-60 хиляди каса. Когато се обадих на колегите, те бяха мисля, примерно от Стара Загора, и ги питах, как така имате червена каса, смисъл, касата не може да не минус. И те казаха, ние тук така си правим. Аз тогава бях, това ще мисля преди 10 години, бях доста по-не толкова уверена в приказката си, нали? Но ми идваше да кажа, всъщност не знам дали го казах и си помислих, заправила съм, защото аз малко съм цапната през устата, или не, може би не много малко, повече. И също си питах дамата, нали, вие да не сте някаква автономия, нали, смисъл Стара Загора, те си ги слагали така. Значи, поне аз не съм разбрала. Ако някой знае, моля да ми каже и на мене. Закона не пише, не е териториалност. Нали, то някакси касае цяла България. Нали, не е София, Варна, Овча купел, нали, и така нататък, за да правим каквото ни дойде, защото така ни е окей. Така че, моля ви се, знайте си, първо, колеги счетоводители, моля ви се, не оставите фирми с каси в минуса. Вие знаете какво значи минус, там, нали, в салдото. Собственици на бизнеси, ако колегата ви каже, че имате липса в касата, това е сериозно нещо и то не може да стои така. За да се оправи липсата в касата, трябва човека, собственик, обикновено да финансира със средства.
Сега въпрос на тези средства той има ли? Демек той има ли си принцип за влада от фирмата, получава ли доходи от другаде, има ли откъде да финансира собствената си фирма? Защото редовно се случва това, че касата е на минус, собственика не работи никъде другаде, освен в тази фирма, но той не си е гласувал и заплата и не си е изплащал никога заплата. Тогава собственика няма как да даде пари на фирмата и става много неприятно. Така че алармирам за това. Междувременно обаче в годината, ако фирмата има повече приходни фактури, отколкото разходи, то тя реално ще излезне на печалба на края на годината. Така че касата и печалбата нямат нищо общо една с друга. Имат общо в степента, в която може да е неразпределена стара печалба, но това е друга тема. Така че двете неща са различни, следете ги и двете и разговаряйте, моля ви се, с вашия счетоводител, коментирайте с него нещата преди да решите да правите нещо, защото нашата помощ е смислена, когато е предварителна. След това ние сме просто едни констататори. Ако на вас ви се плаща за констататор, няма така дума. Добре, учителката ми днеска по испански каза, че аз ще измисля някакъв нов език, категорично, така че най-вероятно и български ще измисля. Така, за да не констатираме просто фактите във вашата фирма и просто да ви даваме информация, ами направил си това, станало е това, виждам това, тогава, моля ви, говорете с колегите преди да решите да правите каквото и да било. Дигнете телефона и кажете: абе, аз тук мисля да продавам една тенекия. Нещо треля ти казвам, ти треля знаеш, има ли нещо, няма ли? Толкова. И колега ще казва: не, тенекията знам. Супер. Или, каква е тази тенекия? Откъде ще вземем? Ама с фактура ли ще вземеш? А ти от кого ще взимаш? Ама в България ли ще взимаш? Ама ние регистрирани сме по ДДС. И всъщност от тогава колегата може да му изникнат милион въпроси, които имат съществено значение за функционирането на вашата фирма. Извинявайте, за правилното и законосъобразно функциониране на вашата фирма. Иначе вашата фирма ще си функционира и без колегата счетоводител да разбра за вашата тенекия и какво точно ще правите с нея. Въпросът е, че когато дойде проверка, ще трябва да обясните на данъчния. А когато вашия счетоводител не знае за какво става въпрос, то не знам точно как би могъл да обясни на данъчния, или вие може да обясните и да защитите такива неща. Така че това беше от мен за тази вечер. Желая ви много хубава вечер, прекрасен уикенд и така натъртвам да си знаете, да си поискате 9 месечета от колегите счетоводители, да знаете какво се случва към 9 месечето във вашите фирми. Изисквайте си го време, за да знаете как ще завърши 2023 година, да няма изненади, да няма сълзи и да няма разочарование. Хубава вечер, мили хора!